Здравейте! Днес ще ви покажа как да си направите този много красив летен морски маникюр. Започвам с нанасенето на лак основа, след което един пласт бял цвят на всички ногти, за да изпъкне добре омбрето. За него избрах тъмно-синьо, светло-синьо и златисто. Имам цяло видео посветено на омбре маникюрът, линк ще има по-долу в описанието, както и в горния десен ъгъл в момента. След това с черен лак с тънка четка започвам да рисувам. На безименният пръст направих един плажен чадър. Не се прави трудно, просто гледайте какво правя аз. На средният пръст правя корабче. Вие може да направите декорация само на един нокът или пък на всички. Сега с бял лак правя морска звезда. По този начин кораловият цвят ще изпъкне по-добре. На всички нокти с белият лак правя вълнички, като се старая на четката да няма много лак и така се получава много интересен ефект. Запълвам с коралов цвят морските звезди. И с белия и кораловия цвят добавям още малко декорация в чадъра и в корабчето. Сега с по-тъмно-синия цвят от омбрето добавям още малко вълнички. И това е завършеният маникюр. Надявам се да ви е харесал и да го пресъздадете. Очаквам вашите снимки, идеи и предложения на Facebook страницата ми Василена Снейлс, както и тук долу в коментарите. Не забравяйте да се абонирате за канала ми, за да виждате първи новите видеа всяка седмица. Благодаря ви, че гледахте и до скоро!